И заето това съм на ние продължаваме с следващия епизод на Shrek 2 The Game. Тук бим пилипи, бим паяци. Как е момче? Да, аз тук дойдох. Точно ти. Обаче сега на къде съм... Оу, тук малко принца в перци има. С тези въртящи се. Така предполагам умирам. Зато и ще видим насам какво има. Тук ме прилепи. Те мисля, че му убиваха, ама... Може да греша. О, тук му паяк. Вече ня. Добре, явно прилепите дават и те някакви неща, ама... Сега бият ли му и моби врат? Ще логично, ако му убиват. Добре, бах ти джимпатят напрех. Феята. Пришивия пич. Дете като фея. Да тъпна тази ръчка и сега. О, това ми си пътя. Добре. Тук трябва да имаме, обаче тук трябва да е отдолу. Сега какво биш ти? Да, не ти така не че сме тук. Така не че сме тук. Той мисля, че първият път, в който минам в тази игра. Прецаках се. Добре, сега. То. Тези няма ги видим, защото те са такива, дето експлодират. Тук е жълтици. Стинки, по-точно. Коинци, да, брате. Много коинци. Той тук ма имаш коинци, да. Само един път ти трябва на тебе, нали? Не! А, ухапа му! Добре, значи ти се стана надолу. Да, предполагам сме на горе. Не има че много горе тога с клапя. Обаче първо тук искам да видя кой има. Дете ли никакъв на ремек ще не се повече живота още? И пеляшка. Не ли тя? По-точно снежанка. Абе, мяза... Не мяза на нея пък. Тя е в тази... В този ковчег. Добре, ма насам ли сме? Насам ли сме? Ясно да. Сега всичко на пак. Да, премил. И не баш всичко, ама да. Значи сме на към мази част. Опаля, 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 ля-ля-ля-ля. Хе-хе. Насмена сме. Очевидно.
Така, там дойдохме, тук взехме ветелината, да я цилним тази и да я съживем, обаче ти нищо не... Някой идва от тук и просто се видя, не са отварили, нали, ковчега. Що пък не се цилнали? А, може би не трябва да я цилват. Може би е от гадните принцеси. Добре, излязахме. Пак в някакво селище предполагам, защото само една къща виждам. Тоест две. Пак и някакви бандити ли бе? Село на бандити ли бе, брат? Добре, предполагам, тук ще бъде босса на бандитите. Как му джоби тус? Като днес пезъците при... Да, Фаленчес ли биш? Дето... Не тъна нямат на есемите... Пезъци не тъна нямат, обаче те ограбват. Скок по скок. Някакви пусъми тук имам следват сега. Не си така, да. Те са пусъми са отвратителни същества. Ако чуете странични шумовете ви в съседство, се принесла някакво ново семейство и да чудлигата им вика така, да. Бъскания, викания, всяки неща. Къде е този? А, още ли има? Тук нещо плакат, няма ли бе, брат? Мил, няма. Какво каза? Ще съжалявам, че съм се занимавал с вас, ли? Я пак. Тук не знам какво има. Е, просто не може да идем там. Добре. Е, как не можах да я взема тази монета сега? Тук е някакъв малко ден и мост да пана добре. Онзи вълка, ако беше тук, той ще да ме доста голяма полза с тези пасенца. Да издуха там с колибата с токсици. Случая, да. Тук има... Трябва да добихнем тъдното и да вся. О, трябва везем в къщата. Има сейф. Господин Плешо е там. Колко удобно просто... Е,
И просто... Вот я тебя подстану, не знаю за что. Телефон, мини, что... Прибавил некую нотификацию. Вся пескуминка дядом у нас. Готина крышечка как воздушен. И сейфче. 10 минут с ним, но вече отиват. То есть този эпизод. Айде. Като слушам гласовете на те сме се доигра да си игра Бали Скорошип Едишън, нещо такова беше. Там дето сме Джимми Хопкинс ли беше? Не. Да, Хопкинс, бяхме Джимми Хопкинс. И буквално превзехме целия град и там даскалото. Тези като легионите в Астерикс и Обеликс. От никъде не идват. От никъде идват, т.е. Някой иска месо. Колко яко да си пекнеш едно месо. Те след това от... Ето ги палатките. Се пескарата. Да, тук е бос. Боса на... На бандитите, ако не сложи беше. Един голям такъв бандит с мустаци. Така пише, че е забранено да се плува. Не може да се плува. И точно така, защото иначе умираме. Ни не бачи, не лозим, няма смисъл. Опа, опа. Ето го даже там гледа, стои босс. Вижте колко голям, по-голям от тези. Това искам да... Процеса погрежда. Чакай малко, е. Как беше сега... Да си използвам някои от тези... И подведе, т.е. да. Да се отваря. Не, пък... Добре, препълната става. Не, пък явно не става. Трябва, че не ни губим. Да видим тук дали няма такова. Някакъв постер пак да изделят някакъв. И че вижте каква готина къщичка е, малко кив, малко кив къщичката. Абе, мисля, че имаше някакъв постер, бе. Абе, спал бе да видим, че нали. Не ми ява няма. Няма съм собака. Значи при босовете не стават правите. Да. Ай, мога да поспите. Охо, още печаги. Have a
Как заметишь между тут? Бальгу. На то помогает и пуст и эпокса такая. Поставим что-то. Начнем от учекать. Along the way, you guys missed out. Yeah, whatever. Can we get out of the rain now? Man, I can't believe that stupid potion didn't work. It doesn't matter. I'll find another way to win Fiona back. Tell me, is this woman of yours worth it? She's the most beautiful, delicate flower to ever grace our world. It is hard for me to imagine such a creature tolerating the reek to which I am now exposed. You don't know Fiona. Сега тук, нали, в филмчето влизат в няколко конюшни и заспиват в нея. And so, the heroes who had failed to read the small print on the potion bottle slept on. The next morning, it was discovered that the happily ever after potion had worked after all. And how? The fairy godmother may have been a witch in high heels, but she knew a thing or two about enchanted pharmaceuticals. Alistair, Alistair, I thought I told you faster, man. These people ain't got all day. Anyway, cutting to the chase here. Shrek and Fiona were the only ones with a hot new look. They had in their company one noble steed. I thank you. Now the ogre was transformed into a handsome prince, and the princess was beautiful again. Of course, this posed a small problem for the fairy godmother, who had her sights on becoming Fiona's mother-in-law. So she had the king send his men to arrest us. Cut to prison scene, in parentheses. Oh, wait, I wasn't supposed to read that part. Да, тук сме вече към края на играта. Сега сме в затвора. Well, here we are. И сега този затвор трябва да минем с и с кръмата. Мисля, че Шрек беше последен, мисля, че магарето или пуха бяха пари. О, Шрек, I think the walls are closing in. Yeah, donkey, they'll do that. Look, I think I can slip through the grate and perhaps find a way to open the cell door. Пух ли беше? Какво такъв чист? Не можем да нарежем магарето. Всички трябва минат през различни нива. Пухо тук, магарето, мисля, че се качеше някъде и риташе някакви неща, пък Шрек беше последен. Да, ще го чел на там. I'll hold them off. You two get out of here. Puss in boots does not run from a fight. Не писате с малкото дока ми се чие. Yes, he does. Quite quite. The time has come for us to part ways. You do what you do best. Go another way? Exactly. Try up. А, сега сме с... с магарето. Добре. Добре, както кажете. Опа, тук да имам нещата. И темата се изправя същото на босса. Да, явно сме на сън. Опа, извинявам се. Удивам се. Добре, явно сме били първо с пух, после на включи на магарето. Мисля, че с пуха след магарето отиваме, но ще видим. Не си спомням как беше. Така, сега да отивам при онзи парк там, дето на игра, така запушително. И дед пази там, пайжен си.
има разни хора между другото да са заключени. Е, примерно пак е там. Ето виждате, някакъв детонира. Arrested for poaching in a king's woods. It was only one egg. Колко удобно. Има такива стаиди, т.е. такива види, т.е. щупени. Ти мисля, че тази да защупи, да. Да се натисне бутона. Колко забавно. Така насам, няма смисъл. Да, вземем малко демиш, ама рискуваме. Рискуваме. Ето тук. Да, ти сме се чупят. Ка-чинг, ка-чинг, ка-чинг! Ти би за малко. Сега там да джупим бити-ти-ти-ти. Костай, момче. Да не си издирам за... Примерно... Слепно дъвката си на косата на някой момиче. Виж си колко елегантно. Нее! Уф! Мале! Ако бях паднал най-долу... Ще иде много гадно. Виж колко елегантно скача. Ох! А ви, лодка ми, лодка. А, ухапа му! Ухапа му! Гледа го ти. Някой ти дал позволен да ме гъзваш. Ева. Не! Уф! Давай сега да видим тук на сънка колело. Не мисля, бате. Не мисля, че е нужно. Да, тук имаш едно такова с... С монети. Така горе, ето. Baby, come to papa, you sweet little gold tinkly minklies. Ево тук ще минем, защото... Мисля, че като слезем по туиши... Да, сняза ли. Ето после тук. Малко топили. Congratulations. You earned your way to this level. Race through this level and collect as many coins as you can. You're on a strict time limit, so no clowning around like the rest of the game. Start the clock and go. Да се кача тук горе. Защото големите пари бяха нагоре. Ух, майко, за малко бежите. Ох. Вече кончето се качи. Той качи ли повече време имам? Thank you.
Той някак да скачи, иначе. Той ти да скочи. Хе-хе! Казвам. Не, че играта не, не съм я пътвал да хана потима. Нали? Добре. Беже от тези зелен взехме, вижте 1060 дена пе. Добре, нека отим вече да си изпълняваме задачите. А, на кай беше... Да, ето там. Сега трябва да внимаваме, защото като съпим на тях и... падат, скриват се. Значи на следващия, до следващия сейф ще играем. Тук някъде беше Шрек между другото. Предполагам, после ще го видим. Вижте как са такова. И за после пасаване. Не! Да. Тесите вече не падат. Май не се скриваха, но... ще видим да стават. Те си ще отпнали. Сега какво? Тази ще се зампле. Та там са натисни. Нас под кола, т.е. бутон. Чувствам така. Не. А, от тези две ноти. Аха. Добре. Вижте какъв голям джамп. Уху! И това ще бъде за този епизод. Надявам се да харесва. Ако така, дайте палец нагоре, абонирайте за мен и ще се видим вече в следващия клип. Намерихме някакви постове, но пропуснали сме доста постове. Стана, аз търсих уж навсякъде, ама... Добре, както и да е. Чао, до следващия епизод.